Уважаеми господа вицепремиери и премиери, госпожо председател, обръщам се към вас. Първо, вижте малко, да. Господин, нещо се възпалява, господин Кирилов. Заповядайте, господин Гьоков. На вас съм дала думата, не на господин Кирилов. Буските червенки. Ако обичате, продължете към мен. Госпожо председател, към вас. Аз изключително много ви уважавам и дори ви симпатизирам. Благодаря. На микрофона. Само, че съм длъжен да ви кажа, господин Гьоков. Госпожо председател, съм длъжен да ви кажа, че вие не си изпълнявате задълженията. Не смятате ли, че за нормално, когато се гледа вота на недоверие към едно правителство, този, който ръководи правителството, да отсъства от залата? Казвате, че той имал важни международни срещи. А вие като председател на Народното събрание не уточнихте ли с него кога са му важните международни срещи и да насрочите заседанието на парламента, извънредното заседание, когато той няма неотложни важни международни срещи? И мислите ли, че тези важни международни срещи са по-важни от това, което се говори в тая зала, тази зверска и вопиюща корупция, която вие казвате, че много добре я познавате, но не искате да вземете мерки, и с това поведение на министър-председателя го показвате на практика пред целия български народ? Мислите ли, че тия хора, госпожо председател, смятат, че се изпълнявате задълженията, които стоят пред телевизорите, които господин Кирилов така настойчиво покани народните представители да гласуват, за да ги гледат по телевизията? Правим изключително добро впечатление. Не затвърждаваме ли от тия хора, че вече не сме парламентарна република, а сме премиерска република, господин госпожо председател? Ще ми аз мога да продължавам да още в този дух, но аз смятам, че вие трябва казвате да прекратите заседанието, и да, докато не дойде министър-председателя, да не давате ход на това заседание. Благодаря ви, господин Всяко Гьоков. Всяко друго нещо е абсолютно изключително несериозно от ваша страна. Няма да прекратя Благодаря заседанието. Тук са дошли всички министри от правителството и онези заместник министри, чието министри са в Брюксел. Осигурен е състав на Министерски съвет. По тази причина считам, че дебатите трябва да продължат.